на 8 дни по-късно в интензивното отделение. Спря сърцето, което също беше част от тялото му. Не искам да плачете, дори не мислете за мен. Дни след това, дали ще спре да ме боли? Всеки ден броя моите дни, за да отиде там, горе душата ми. Колко остават, знаеш само ти. Тогава ли ще ме обичаш ти? Само 40 дни. За мен ще те боли, след това отивам си завинаги. Не дей да ги броиш, много е тежко жив човек да погребеш. Няма да забравя думите ти, не те искам повече в живота си. Каза ми, ще те намеря и ще те обичам в другия живот. Трябва ли човек да умре, за да се надява там горе да го намерят и да го обичат малко поне? Тогава ли ще ме обичаш ти? След 40 дни. За мен ще те боли, след това